Благоевград, София, Лондон, Дубай, Малдиви, отново в София. Следите ли ми мисълта? В следващите минути за първи път ще ви покажем къщата на Силвена Рол. Разкошния дом, в който ще посреща специалните си гости всяка събота вечер. Във видеото ще видите и внучката й. Ще чуете кой ухажван събеседник ще е първият ти гост. И както и подробности за новата книга на шеф Рол. Заради огромните ни симпатии към нея, има и няколко изненади. Вижте ги. Здравейте от приказната къща на шеф Силвена Рол. Остава и нашия дългоочакван гост да се появи, самата стопанка на къщата. Шеф Рол, тук ли сте? Разбира се! Здравейте! Здравей, Силвена! Като истинска кралица, не може просто да ни посрещнеш в кухнята, трябва да слезеш от асансьор. Да, в крайна сметка. Имаме си асансьор, защо не? Хората ще кажат колко е мързит аз да направи един-два етажа надолу. Напротив, ще кажат кралицата на българската кухня. Разбира се, че ще има асансьор. Много е красиво тук. Да. Наистина много красиво. Чудесна архитектура. Невероятно место да си поканя гостите. Хора, които наистина са неизпятите герои в нашето общество. Хора, които правят нещо, но не са постоянно пред екраните. И искам да е интересно за нашите зрители, искам да видят не само чудесна кулинарна култура, чудесни рецепти, чудесни идеи, нови трендове, искам същото време да имаме страхотни гости, които да ни възбудят, които да ни възхитят, които да ни въодушевят. И то така става, защото вече сме доста напреднали с снимките. Ами тогава да издадем и първата тайна. Можем да кажем кой е първия гост в най-новото предаване на VTV. Линда Макензи Петкова с много интересни дами, с много силни дами, с много интересни истински българки. А се оказва, че самата Линда е много доста истинска българка също. И беше наистина много завладяваща, много силна вечер. Храната беше страхотна също. Общо взето всичките гости си хапват по две порции, да ти кажа. Това е огромен комплимент. Понеже говорим за храна, да покажем и кухнята, която е много уютна. Сега не мога да се оплача, всичко ми е удобно, добре ми. Аз не обичам някаква огромна кухня, дето да галопирам от едното място до другото. Всичко трябва да е около мен, ето и мивката. Имаме две фурни, една долу, една горе, защото ние готвим определено три ястия. Правим, нали, ордьовър, основно и десерт. Повечето десерти са беззахарни, някои ще бъдат с захар. Ще има по нещо за всеки го, за месояците, за рибояците, за вегетарианците, за веганите. Така че да знаете, ще има по нещо за всеки го. Защото много често ми казват, о, аз нямам вегандова, о, аз нямам месо. Така че гледам да покрия възможно най-много. Сега зрителите сигурно ще си кажат, нож като нож, но тези ножове пътуват в самолета като епопея, истинска епопея. Да, те са невероятно остри, даже едно от нашите български съкровища успя да си пореже пръстчето, но затова трябва да гледате, да види какво стана. Аз слезах в роля на медицинска сестра и много добре се справих, трябва да ви кажа, въпреки че като видя кръв и припадам, не знам. Нали? Обаче този път се справих много добре. Знам, че в предаването една от основните теми ще бъде практически съвети за това как да живеем по-дълго, как да сме здрави. Самата ти обичаш да казваш, че съня, добрата храна, упражненията са в основата. Има ли алтернатива на добрия сън? Не, няма алтернатива на добрия сън, няма. Най-хубавият сън е между 8-9 вечерта до 7, да речем, сутринта. Аспа, да речем, мамутски аспа по 9-10 часа, когато мога. Естествено, когато съм на работа е малко по-трудно, но винаги си захващам, защото качественият сън е винаги в първата част на съня, в ранната част на вечерта, а не в по-късната. И освен това, не са само практически съвети, идеите са много различни, рецептите са различни, леко са по-амбициозни, смисъл по-различни са. Исках нещо, което да е инспириращо, което да ви каже, аз това мога да го направя. И ви показваме и с моите гости готва. Разбираш ли, това са хора, които не са чак толкова много в кухнята, но готвим заедно. Ти издаваш книга с рецепти за деца. Да. Каква рецепта можем да предложим на зрителките пред екрана, защо не и на бащите пред екрана? Нещо лесно, бързо. Книгата, която е почти вече на пазара, към края на март ще е на пазара, тя се казва «Моята кухня – гурме бебе». Но тук гурме не е като нещо претенциозно, трудно, изискващо. Гурме е като култура, като кулинарна култура. Време е вече и нашите деца да ги въвлечем в една висока, хубава кулинарна култура. Дали е фасул, дали е кисло зеле, дали е кисло млеко, дали е хубаво качествено сиренце.
няма значение, защото това са елементарните, това са бюджетните храни на България и са всички, между другото, супер храни. Така че няма нищо лошо в тази работа. Говорим също за много кълнове, които всички може да си ги направим вкъща, и салатни листа и така нататък. Ти знаеш, моята теория за диета е 70-80% на растителна основа. Другите 20% на всяка цена, много висококачествен протеин. Ако е месо, трябва да е от пасящо животно на всяка цена. Ако пък е риба, гледайте да е дива. Ако България имаме дива риба, ако не е от България, ви от Гърция. И не е нужно да са парчоци. Ако сте на бюджет, вместо да изете една паржола, която е 1 кило, половин кило, направете 100 грама, 200 грама. Това ви е достатъчно. Гледам тук, че има босилек. Аз обожавам босилек и се сещам за твоята градина на Малдивите сега. Хората отиват на Малдивите, какво ли не правят, а шеф Силвена Роси прави градина. Градината ми е много важна там, защото наистина първо е много топло там, е много задушно. И трябва да ти кажа, че едно нещо там, босилика расте като лут, обаче слънцето го пренасилва малко. Така че другите билки много добре растат, също тиквички, пътладжани ми растат там и ги ползвам в храната. Можем ли да покажем и останалата част, да, от първия етаж на къщата? Да. Тази маса става тук центъра на нашата вечеря, защото аз каня един гост. Той идва с мен и готви. Той или тя идва с мен и готви. После те имат право да си поканят тяхни гости, които аз не знам кои са. И тази маса става супер красива. Подредена е с най-красивите сервизи, с най-красивите цветя. И сядаме си тук, говорим си. Те си пиват вино, аз не пия, но имаме и хубави вина. Най-различни за хората, които пият. И просто става едно чудесно събитие. Празнуваме точно това, което нашия гостин не поискал да празнува. Да поговорим за другата страна от твоята кариера. Кариерата на много успешен инфлуенсър. За мен понякога в България тази дума е малко изпразнена от съдържание. Дано никой не ми се обижда. Но понеже знам колко отговорност и отдаденост влага шеф Рол в общуването със своята публика, знам, че в предаването ще даваш практически съвети как на 50 да се чувстваме като на 30, как ако сме на 50 да доживеем до 100. И сега явно многомилионната аудитория вече също ще ги научи. Твоите бебчета винаги съм ти казвала и какво да ги храниш. Сега с новата книга ти съвсем ще можеш да го приложиш, защото беше ти, която ми даде всъщност идеята за напиша моята кухня, която сега вече от бестселър се превърна в лонгселър. Села, аз на тебе съм ти благодарна, защото ти един ден ми каза просто, бе, напиши една книга. Аз си казах, о, наистина трябва да напиша една книга. За инфлуенсър не знам, но, например, на моята фейсбук имам рич или достижение, достъпност до 1,3 милиона, което е огромно. И знаеш ли, истината е, че аз давам всичко от себе си. Колкото повече давам, толкова повече получавам. И тези хора го знаят. Те ми казват историите си. Майката, бащата, котката, кучето, роднините, какво станало, както ги заболяло, пък там ги заболяло, какво да правят. Ми он ден отива на консултанция в една болница. Виждам една жена и тя ми казва, дъщеря ми има МС. Аз веднага се прибирам вкъща, намирам информация от Елей, която и трябва на нея. Дъщерята говори английски и свързах с най-големия доктор, за да й помогне. Защото когато това го направиш за хората, когато излезеш извън комфортната сезона и си кажеш, чакай малко, аз мога нещо да направя, защото знам какво става тук. Хората те следват. Аз съм много благодарна на всички вас. Всичко, което правя, го правя за вас. Преди около 10 години беше първото ни интервю в Лондон. Тогава шеф Роу беше отворила ресторант Queen's Дюла в най-скъпата част на Лондон. И тогава си говорихме и си мислихме, о, тя е работила с Тина Търнър, Шер, Клаудия Шифър, има този прекрасен ресторант. От тук нататък какво повече? Какво би казала на онази шеф Роу, която не е подозирала какво ще се случи в следващите 10 години? Истината е, че всичко е в нашите ръце, само да го пожелаем и да работим, а не да мрънкаме и да сме негативни. Моята цел, моето идване в България, завръщане тук, завръщане там, е единствено защото искам тази позитивност да се инжектира във всички вас, защото само тогава вие ще повярвате в себе си. Всеки има суперсила. Тогава, каквото бях, си мислих, че е някакъв връх. Сега съм на много по-голям връх, защото имам връзка с вас, защото имам влияние върху вас, защото аз имам отговорност. Всичко, което правя, е вече отговорност. Тази отговорност е в моята кръв, тя е в моите пори. Колкото и да ми плащат в Катар, сега, ново, в Дюбай, трябва да ти кажа, че парите са важни, но каквото правя тук е толкова много по-важно. Пълни ми сърцето, пълни ми душата. Просто е... И колкото повече се чувствам и успешни, и позитивни,
хванете ръката на човека, предайте я тази верижна реакция, защото само по този начин България ще повдигне този кошмарен негативен капак с негативна енергия. Защото нямаме основания. Нямаме основания да сме толкова негативни. И ако ми позволиш да добавя един практически съвет от твоята тайна за добър външен вид, постене веднъж в седмицата. О, да. Постенето поне веднъж в седмицата, но при мен е малко по-сериозно. Ето сега, например, цял месец идва за мен скоро да поста, но и България много се пости по религиозните празници. Не на празно религиозните празници включват постене. То не е така, нали? Постенето е защото пречистваш не само мисленето си и се отдаваш на Всевишния, а в същото време пречистваш физиката си, пречистваш. Всяка храна, която едете, има информация. Дали е обработена храна, пълна с соли, пълна с антибиотици и с хормони, дали е хубава чиста храна, като една марула с един хубав домат, едно хубаво парче сирени и с едно чудесно кисло мляко. Е, аз предпочитам тази информация. Само това мога ви кажа. Кои са най-гледаните рецепти в YouTube канала ти, който също разви много успешно? Интересно, че има много лекции в YouTube канала. Например, когато говоря за Хашимото, когато говоря за биохакинг, когато говоря за постене, за интервално постене. Това са най-гледаните, защото хората искат съвети. Колкото по-рано го почнете, толкова по-добре за вас. И казваш на нас, на зрителите, че можем да доживеем до 100 години, ако спазваме тези съвети. О, да. Това не ви го казвам аз. Това е вече всеизвестно. Идва от Америка, от най-големите професори на Харвард. Истината е, че в момента, в който говорим, новата генерация се ражда и те ще живеят до 100 години. Естествено, трябва да се гледаме добре. Значи, ясно е, че нито едно предаване в събота вечер не е за изпускане. Моето звездно парти стартира на 26 февруари. Нямаме търпение. Финални думи, обращения към твоята лоялна публика. Вие сте моите хора. Аз съм България заради вас. Нека се гледаме заедно, нека празнуваме заедно. Запомнете, опитайте да сте щастливи. Не дейте се концентрирайте на негативното. Ако негативна мисъл ви дойде, махайте я веднага. Махайте я веднага. Тази емоция, която внасяте в негативността, внесете я в себе си. Отворете себе си и погледнете каква е вашата суперсила.